Скъпи приятели, вчера ви показахме как единствената държавна банка за развитие отпуска кредит от 50 милиона лева. Този огромен кредит обаче отпуснат на голяма фирма, която изпълнява основно обществени поръчки. Малката подробност е, че въпросната банка трябва да кредитира малки и средни предприятия. Днес продължаваме нашето разследване защо и как се е стигнало до там. Защо? И как? Днес ще ви запознаем с единствената държавна банка, оперираща с пари на данъкоплатците. През август 2014 държавната банка отпуснала близо 50 милиона лева кредит на строителната фирма Водстрой 98. Към 31 декември 2014 година приходите на строителната фирма възлизат на над 156 милиона лева. Дружеството Водстрой 98 печели редица обществени поръчки. Пък и кредити за развитие получава. Защо според вас Българската банка за развитие отпуска толкова голям кредит от близо 50 милиона лева? Имам разумно обяснение. Това високо рисков заем ли? Разбира се, че да. Грижата за нашата банка по закон е поверена на министъра на финансите. От отпускането на кредита до момента се смениха трима. При Петър Чобанов е подготвен, при Румен Порожанов е реално отпуснат, а сега Владислав Горанов е човекът, който го контролира. Докато все още чакаме господин Чобанов да намери малко време да се срещне с нас, господин Порожанов вече е готов да застане пред камерата ни. Господин Порожанов, с встъпването си в длъжност като служебен министър на финансите на 5 август 2014 година, вие ставате принципал на Българската банка за развитие. Тогавашните управители на банката са Билян Балев и Иван Христов. Вие познавахте ли ги и като принципал на банката, кога ви беше първата среща с тях? Докато бях принципал на банката, единствено съм имал среща с Димо Спасов. С Билян Балев и с Христов не съм имал срещи. А знаете ли, че седмица след като вие сте станал принципал на банката, е бил отпуснат кредит на Водстрой 98? Това, че отпуснат подобен заем на фирмата, го разбрах в последствие, даже не мога да ви кажа размера колко е. Банката си има кредитни правила, има си риск анализ, има си кредитни дирекции, правата се абсолютно всички процедури, които са свързани с предоставяне на кредит, от анализ до обезпечение и така нататък. Разбира се, всичкото това нещо се случва и под контрола на Българска народна банка. Но министъра на финансите, тъй като не е едноличен собственик, той по никакъв начин няма право и не може да взима решение по конкретни банкови кредити, операции или каквото и да е на Българска банка за развитие. Но със сигурност те трябва да се съгласуват с министъра на финансите, тъй като това е държавна банка и все пак това са парите на данъкоплатците и вие трябва да сте информиран и съответно да се съгласува с вас при кого отиват тези пари и защо най-вече. От нищо не проистича, че трябва да се съгласуват с министъра на финансите. Казвам ви как е по закон, какви са процедурите и правилата. Един такъв висок рисков кредит би трябвало да бъде отпускан само ако спомага и благоприятства за икономиката на страната. По какъв начин този кредит разви нашата икономика? Въпросът за предоставянето на кредита, отново ви казах, трябва да го отнесете към тези, които са взели решението за кредита. Управителен и надзорен съвет. Ние, разбира се, потърсихме управителния съвет на банката. Те ограничиха отговора си в писмен вид, въпреки настойчивата ни покана за интервю. Изложението им в две страници по-скоро събужда нови въпроси, вместо да дава отговори. За тях естествено всичко е наред и за доказателство изтъкват извършеният им одит. Отчетът на банката за 2014 година е извършен от българския клон на световно известната KPMG International. Докато тази компания има безупречна репутация в световен мащаб, българското и подразделение въобще не може да се похвали с това. Името на KPMG България беше забъркано в скандала покрай фалита на корпоративна банка. На двама от одиторите им бяха повдигнати обвинения от прокуратурата за прикриване на информация в отчетите на фалиралата банка. Впоследствие компанията запази лиценза си с крехки аванс от един глас. Изключителен интерес буди фактът, че именно госпожа Голева е подписала отчета на банката за развитие само ден преди да й бъде повдигнато обвинение за КТБ. Защо ли да се учудваме тогава, че такъв кредит е счетен за редовен и служи за защита на управата на банката? Потърсихме KPMG България за коментар. Те обаче също се скриха чрез писмения си отговор и категорично отказаха да говорят пред камерата ни. Каква изненада! И те твърдят, че всичко е наред и е според закона. И ние решихме да потърсим становище от шефовите на KPMG в централата им в Холандия. Уникална държава! Уникална банка! Браво, Еве! Не,
Няма да се очудя, ако шефът на банката скоро се пресели в Белград, да си пее там с един негов колега, назад-назад, Моме Калин. Очаквайте скоро и становището на световно известната аудиторска компания KPMG, а също така, какво имат да кажат и други замесени по този случай. Да.